Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще ви покажа как добавих LED осветление на 3D принтер Ender 3. Първо ще принтирам всички необходими части. След това ще преминем към сглобяването. Надявам се видеото да ви бъде интересно, ако е така не забравяйте да го харесате, както и да се абонирате за канала. Приятно гледане!